Здравейте отново на всички. Ново видео, в което пак набързо ще си припомним голямата картинка. Мисля си, че не е лош момента сега, когато сме на минус 40% от върха, когато пак емоциите, надеждите на много хора са разклатени, когато пак излизат хората и казват, че падаме на 10 000, на 5 000 или че просто всичко е приключвало с биткоин, с криптовалутите. Да си припомним, че това е най-бързо поскъпващото досега нещо в историята, че биткоин ни показа, че можем да имаме дигитална оскъдност и това е най-оскъдното реално нещо, защото е стриктно точно лимитирано до определена сума. Нищо друго физическо не е подобно. Да си припомним, че това е нов тип собственост, която променя изцяло как работи света, как функционират правителства, общества и така нататък, защото не може да се конфискува, не е базирана на самоличност, както са апартаментите, колите и всичко останало физическо около нас. Малко изключения са, примерно, изкуството или златото, но при тях движението по света е много по-трудно. Това е собственост базирана на информация и можем да обикаляме света с цялото си богатство, като запомним няколко думи или просто ги пръснем на няколко различни листчета и това определено ще промени начина, по който работи света. Да си припомним, че все още 1-2% от хората притежават биткоин и по-малък процент от тях го разбират дълбоко, според мен, защото трябва години наред, за да узрее тази информация в главите им. Със сигурност немалък процент от хората държат биткоин просто заради увеличението на цената и те мислят все още в фиат печалба, а не в това примерно колко са то ще имат. Набързо прочитаме един цитат за биткоин от Сребрин Ватралов, познавате го повечето хора, за мен визионер, човек, който е съзрял много отрано какво точно е биткоин. Това нещо е написано на 7 януари 2014 година, проверих цената, тогава е била около 800 долара, т.е. в момента имаме 50x нагоре и отделно може би имаме няколко десетки пъти x увеличение на броя на хората, които държат биткоин от тогава до сега. Биткоин ще е това, което петрола беше за първите негови откриватели през 19 век. Като клановете Рокфелерови, Ротшилдове и други несметно богати до ден днешен техни наследници. Един барел петрол се равнява като производителност на хиляди часове човешки труд, което го превърна в чудовищно важен елемент от световната ни икономика и като такъв дава огромни финансови преимущества на неговите експлоататори. Петролните фамилии и концерни са тези, които все още задават посоката, в която да се развива човечеството, изхождайки от техните петролни интереси и съвсем естествено инвестирайки в такава форма на икономика, която максимално да ни прави зависими от тяхната продукция, транспорт, медицина, храни, енергия, във всичко, от което е заложено да се задвижват от петрол. Петрола се, за разлика от биткоин, е изключително токсичен и замърсяващ света елемент с безброй последици за идните поколения. Присвоен от майката природа от много тясна прослойка петролни барони и банкери, които до ден днешен държат човечеството в робство от енергийно-разхищенската петросистема и не може да се очаква, че един хубав пролетен ден ще се събудят с добри намерения, предлагайки ни алтернатива на петросистемата. Но всичко лошо свършва до тук, защото като всяка ера, интернет роди съвсем нови възможности за добавяне на стойност в човешкия живот и последващи богатства. От тези, които овладеят неговата сила. За разлика от петрола и златото, интернет е тотална демократизация на средствата за производство. С това, че с пренебрежима инвестиция, най-вече на лично време и умения, дава шанс на креативни и мотивирани хора по целия свят да имат участие на глобален пазар при минимални бариери за навлизане или защита за когото и да било. Последното голямо препятствие за интернет, за да измести петрола и банковото дело от коронния им номер за възпроизводство на богатство в малко на брой ръце, е появата на дигитална валута, която вече е факт, с устойчивият на всякакви лоши новини протокол за трансфер на стойност биткоин. Днешните петролни барони и банкови картели ще бъдат изместени от технократски настроени утрешни биткоин милиардери. А с това и шанса им да получат правото да решат на къде да бутат света
и вярвам, че ще е в пъти по-благоприятно за свободите и човешкото добруване в среда от взаимна търговия и кооперация при свободни от държавната намеса пазари, за разлика от жадните за постоянни войни банкери и петролни производители. Виждам се края на времето на войни между човеци, когато силата на парите и енергията се отнеме от малко на брой индивиди и прехвърли демократично чрез търговски средства в ръцете на милиарди. Това е, пак казвам, написано преди доста години, само 3-4-5 години след създаването на биткоин. От тогава насам доста хора вече смеят да мечтаят толкова смело. Аз си спомням времената, когато бяхме 2013 и 2014 и беше почти абсурдно да говорим, че биткоин ще създаде нова система, която ще замести Федералния резерв, централните банки. Оттам нататък ще обърка като цяло начина, по който се взимат данъци от хората и, пак казвам, начина, по който функционира света. Тогава бяха или бяхме 0.01% от населението. Сега сме 1-2%. Според мен този процент малко по малко ще нараства. Ако няма някакви сериозни изненади, не може да сме сигурни в нищо, но този процент ще нараства и аз по никакъв начин не смятам да се връщам към стария начин, старото мислене, фиат парите и така нататък. И аз така ги виждам нещата, че има в момента много малък процент от населението, основно в Twitter, но основно в интернет може да се види мисленето на този малък процент от населението, където за мен там са едни от най- по-скоро честните, макар че има и много нечестни неща около ауткоините и новите проекти, но около биткоин са по-скоро добри хора, честни, които за мен поне олицетворяват доброто. Феда, централните банки, Кристин Лагард, Джером Пауъл, включително Кристалина Георгиева и всичките останали водещи лица на едни структури, които за мен поне олицетворяват злото. И това исках да припомня днес. Ако гледаме цената в момента, виждате дългосрочно на къде е тренда, аз не се притеснявам и да пробием тези нива надолу и съм готов и за по-голям срив на цената, защото осъзнавам голямата картинка. Голямата картинка е нещото, което ме дърпа към биткоин не само за печалбата, а чисто идеологически. Това беше от мен за днес. Поздрави на всички и до следващия път.